Здравейте! Днес ще ви покажа как да вземете лицето на Брад Пит и да го сложите върху лицето на Шварценегер. Така да започваме. Преди това, когато избирате съответна снимка да използвате, трябва да бъде почти приблизително в една посока да гледате и двата образа, както в този случай виждате, че и двамата са в анфас, почти еднакво разположението на главите им, за да бъде малко по-лесно за вас и малко по-точно. Но както и да започваме, отивате първо на тази картина, от която искате да вземете лицето, избирате ласото, ласо инструмента, след което започвате едно такова избиране на лицето. Не е задължително да бъде цялото лице и от всичките му части. След което отиваме на Edit, Copy, след което отиваме на тази картинка с Шварценегер, отиваме отново на Edit, Paste. Ще скрия за момент ще скрия Брад Пит. Така, след което взимате лицето и го премествате върху това. След което отивате на Edit, Free Transform и започвате намаляването на лицето. Ако искате, може да намалите opacity, т.е. да се замъгли, да може да виждате и двата образа в едно и също време, за да може да видите къде са очите горе-долу, дали има нужда да завъртявате така или не така. Аз нямам нужда, според мен. Така, след като сте готови, мислите, че сте готови, кликнете отметката и почти е готово. Само, че цветовете са много различни. Челото е друг цвят, носа, около очите, бузите съвсем друг. Как да стане това? Ако забележите на този слой, където имаме два слоя, единия на Шварценегер, основния слой, а другото е лицето, което приложихме. Сега не трябва да виждаме лицето на Брад Пит, затова кликаме ето това око и виждаме оригинала. Т.е. този слой престава да съществува за момент. След което кликнете върху бекграунда, основния слой, кликнете там, това да стане синьо. След това вземете отново ласо тула и маркирайте лицето на Шварценегер. След като сте го маркирали, кликате с десен бутон на вашата мишка и отивате на Layer via Copy. И ще ви направи един нов слой с изрязаното лице на Шварценегер. След което отново се връщате на този слой, който го премахнахме да се вижда. Opacity така. Отивате на този слой, където беше Брад Пит и кликате окото да се появи отново. След това отивате на Image, Adjustment, Match Color. След което на Source избирате лицето, основното. Искаме да бъде цвета на Шварценегер, тена на Шварценегер да бъде нанесени върху Брад Пит. Затова избираме Арнолд Шварценегер като основен източник, след което избираме на Layer 2, слой номер 2 и виждате, че се промени веднага цвета, се автоматично нанесе. Ако искате, можете тук да коригирате колко да бъде светло,
цветовете колко да са наситени или не. И след като сте доволни от резултата, кликате ОК. И ако забележим, имаме един много приятен ефект. Но това от мен е урока. Надявам се да ви е бил полезен. Вижте как беше лицето на Шварценегер и вижте какво се получи. Много добро, много добро. Мен лично ми харесва. За първ път правя нещо подобно и се радвам от резултата. Това е от мен и довиждане и приятна работа с Photoshop.